Клаудин и Дракулара. Да се разделим по групи. Аз и Франк. И ти, Клео. Перфектно. Да, и аз мисля така. Ще се разделим. На различни посоки, да. Не са тук. И тук не са. Клаудин, Дракулара, тук сме! Ето ги! Ето ги! Малко помощ? О, ти си страшно луда. Мислех си, че не си чак толкова луда, но вече това е пекалено. Явно си в грешка, скъпи. Да се видиш из мамата. Не! Сега... Не, оперета, нямаше смисъл да я убиваме. Господи, ще ни затворят в затвора. Няма да ни затворят. Хайде. Ще си ви освободим. Клаудин! Спокойно, окей съм. Добре ли си? Дракулара, това не беше един от най-хубавите рождени дни. Но знай, че ние те обичаме, всички ние. Освен Диос, той не те обича като гадже. Ау! Да, не толкова като гадже. Удари се! Ау! Франки, добре ли си? Не. Спокойно. Обичаме те, Дракулара. Happy birthday, Дракулара! Ако искате да видите още наши серии, ги търсете под името Mary и Mimi Stop Motion Monster High.